Пробвал ли си го? Не. Да, явно въпреки, че е доста време на около, някаква причина, може би доста здраво успешно ще не се използва. Това, което ще ви представя, е нашия use case, да не бъде отвязан. По никакъв начин не претендирам, че най-добрият и дори най-правилният. Така че много ще се радвам на какъвто идея. Всъщност ще ви преведа през основните решения и проблеми, които сме се сблъскали в началото на имплементацията на Unix. В началото няколко много кратки, не все пак какво е виждат, че някой е забравил. Това е инфраструктурно решение на Selenuim, което представлява клъстър тестови машини на принципа Slave Master, като слейвовете Selenuim наричат нодове, тези машини, на които реално се намира браузър и се изпълняват тестовете. И мастера, който те наричат Hub, и който всъщност получава реквестите за тестване от вашия код и след това ги преразпределя към трети код. Защо го ползваме? Разбира се, основният проблем е крос-браузър и крос-платформа тестинг. Тоест, тези нодове могат да поддържат различни операционни системи, различни браузъри и така нататък. Алтернативи е по-скоро моят въпрос към вас. Тоест, гриза има доста недостатъци, някои от тях ще разгледаме след малко. Така че, ако вие ползвате нещо, което е подобно и по-добро или просто подобно, може certainly да го обсъдим. И нека да започнем с първите неща, които трябваше да направим в началото. Разбира се, трябваше да съберем операционната система. Тъй като Selenuim всъщност са едни джарове, които си слагате в операционната система, пускате си и всичко магически влада през. Тук въобще не сме правили никакви особени размишления и така нататък. Нашата компания имаме доста голям брой виртуални машини и нашите скъпи приятели с тези администратори казаха, ние оперираме само с сенсори. Така че всичко е сенсори. Следващата стъпка е да си изберем браузър или браузъри. Тук основният въпрос е дали да бъде headless или не. Повечето хора е така. Разбира се, неоспоримия плюс на headless браузърите е, че са много бързи. Ние доста пъти сме обмисляли, сме били на крачка от това да пробваме да минем експериментално в нея някакъв headless браузър, тъй като при нас времето на тестовете е голям проблем. Нашите тестове се изпълняват по цяла нощ и даже нощта не им стига. Обаче има и доста силни аргументи срещу. Един от тези аргументи е, че повечето тези браузъри все още относително нестабилни, има доста бъгове. Но другото нещо, което нас специално феномен притеснява повече, е, че headless браузъра не е точно това, което ви запреща. И не съм го пробвала лично, нали, доста така по това, което съм прочела, има някакви случаи, в които реални бъгове не са хващани в headless браузъра, обратното. Има някакви фейлери, които не са на практика проблеми. Ако все пак обаче трябва да направим някакъв компромис, ние решихме да играем в златната среда. Тоест, нормален браузър, но headless environment. Тъй като казват нормален браузър, все пак този нормален браузър трябва да ръмва в някаква среда, графична или псевдографична. Един от много най-лесните начини избирате се прямо Windows и въобще не се занимавате с нищо повече. Това е да си браузър да се следва. Същото е и с други операционни системи, които просто си има desktop environment, който базиране, който да се работи. Ние обаче искаме да използваме минимално количество ресурси.
И затова решихме да използваме единствено X-сервер, който да дава на браузъра необходимото и да си мисли той, че всъщност си има различна среда. Тъй като доста пъти се случваше да се чудим какво точно се случва, защото сме фейлнали тестовете, искаме да можем да се логнем все пак на тези машини, трябваше на VNC. И заради това спряхме всъщност на XVNC сервера, който е просто VNC с built-in сервер. Като него не се занимаваш с нещо общо. С инфраструктурата наистина на Selenium трябва и Java. След като вече сме си направили сетъпа, остава да пуснем самия Selenium, което нещата наистина е доста лесно. Единственото, което трябва да направим е на хъба да изпълним следната команда. Това е Selenium Standalone Jar, който се сваля от Selenium и просто му казваме, че неговата роля е хъб. Разбира се, може да се добавят допълнителни параметри, даже ако нещо установи, че трябва, но като за first goal, това е година. След това на всяка от вашите машини, която ще има роля много, трябва да изпълните, да висветите същия джар, само че трябва да му кажете, че неговата роля е много и трябва да му посочите къде точно се намира в адреса на хъба, към който този нод трябва да се свърши. И това е всичко, което трябва да направим, не на теория. След тези команди би трябвало всичко да е окей. Как разбираме, че всичко е окей? Selenium предоставя една доста basic командна консола, но хубавото е, че тя е абсолютно out of the box. Тоест, стартирате се от този джар и ако отидете на този туториал, ако сте направили всичко до сега, както трябва, веднага ще видите ето тази консола. Всяко квадратче, това квадратче е един нод в вашия грид. Тоест по този начин вие можете да видите колко нода имате и съответно можете да видите IP-то на всеки нод. Това ви показва, че този нод е с OS Windows, може да се вижда при вас. Версията е седмица и има налични различни браузъри. Тук обърнете внимание, че има един интернет експлорер, който е леко фейл. Това е начин на Selenium да ви покаже, че някой браузър е взет, т.е. на него в момента има активна тест сесия, се изпълняват някакви тестове. За съжаление, един от мен недостатъците на Selenium е, че тази консола се позволява единствено да гледате. Тук не можете да променяте нищо, не можете да правите никакви сетинги. Както виждате, информацията е доста по-сложна. Това всъщност е едно от нещата, в които искам да се надявам, че Selenium работят, защото могат доста полезни неща да произлязат от нея, но на този етап е трудно. След като сме видели, че всичко изглежда по-добре, става да си стартираме тестове. Щастие, това също е доста лесно. Примерно е с Java, но единствената разлика при инициализирането на вашия драйвер е, че вместо тук Web драйвер или Chrome драйвер, какъвто драйвер ползвате, трябва да изберете Remote Web драйвер, трябва отново да посочите адреса на хъба, към който искате да се свършите и тук давате capabilities, за които преди малко всъщност чухте. Само че в този случай няма нужда да казвате, че схемата е била. Всъщност тези capabilities са нещото, което позволява на хъба да прецени към кой нод да изпрати вашия request. Ако в capabilities вие кажете, аз искам операционна система Windows, браузър Firefox, хъба ще потърси сред всички регистрирани нодове и ще ви изпрати тестовете на правилното на такова.
Какво ще се случи, ако има, обаче всичките са заети? Има сетинг, който казва колко време може да изчаква преди да фейлне сесията. Тази сесия хенгва, виси за някакъв период. Не се жадува някъде, просто виси и чака някой да се свърши работа. Не, на мен не ми е известно по някакъв начин да те уведомява, че това се е случило. Тоест, ако се отвориша конзолата, примерно, или кода, просто ще виж, че стои на едно място и нищо не се случва, което е също доста неприятно. Всъщност, ако сетнеш достатъчно дълъг период за чакане на да, то има опашка, но тя е скрита за теб. Да, има опашка, която ти не виждаш и която ти не контролираш. Можеш да сетнеш няколко операционни системи, няколко модела, да не имаш мисъл да търси в кръвовете. Мисълта е, модулите ще имат различни, но не можеш тук наведнъж да ги изпълниш, защото това е за един оператор. Бързо, както той го обясни за задача. Иначе да, основната идея на хъба е, че ти не се интересуваш кой нов какво има, къде си намери карта, така той вместо теб разпределя трафика. Едно важно нещо, което е хубаво да се направи съвсем в началото, е да се направи в фреймворк, който ползвате някакъв случай, който много лесно може да кажете дали всъщност вие искате вашите текстове да се изпълняват на дрил. Защото много пъти ще искате нещо да се дебъгвате при вас, да се виждате при вас и ще искате браузъра да се стартира локално. Ние поне сме доста наследили, колко направихме по-малко. И разбира се, като всяко нещо изглежда много лесно, но случи неща, които могат да се объркат. Освен, че могат да се объркат, те всъщност са ужасно прости и след като ние се бяхме сблъскали главите доста дълго време на тях, разбирахме какъв е бил проблема, просто първия път, понеже все още си играехме с грида и точно бяхме сигурни, че това ще стане основен инфраструктура и така нататък. Разбира се, пак бидейки наблюдили, никакви други юзери на системата от Петкова, що не, пускаме Selenuim. Оттам нататък Selenuim пуска Chrome, обаче Chrome не си играе. Пак, стартирате с тестовете и просто работа на зърта. Никакъв меседж, който смесите да се каже какво се случва. Щастие са хората, това ме посели. Следващото нещо, освен още по-очевидното Chrome driver и книжния текст на Chrome и Chrome driver, къде е правилното място, понякога да се случва някой да реши първо да апгрейди версията и да не даде езиката до ларица. Това води до стартиране на един браузър с един празен етап и нищо. Тоест, Selenuim трябва да стартира браузър, което е дори още по-подлъгващо, просто няма контрол върху него, защото няма Chrome driver, който да го контролира. Друго нещо, което ни се случи и пак беше така много мистериозно. В един момент просто браузърите ни започнаха да крашат. Chrome има едно много симпатично човече, такова, което казва Snap и всички тестове започнаха да пелват по този начин. Пак ползвате абсолютно нищо. Гледаме ползване на Selenuim, ползване на Chrome driver, ползване на Chrome browser, нищо. Така се оказва, че когато на Chrome не му достига Chrome-та, реагира по този начин. Съответно, машините не бяха на 100%, рано прямо като на 90%, това за него е достатъчно голям проблем. Липсата на памет обаче може да се обясни пък с следващия проблем и това е, че се случва да вие да си извикате драйвер, които да се приключите Selenuim сесията, но Selenuim да не успее по някакви причини да унищожи процесите на Chrome или на Chrome driver.
Първо вече прави впечатление, че говоря за Chrome, защото текстът не само с Chrome. Няма опит да се случва дори браузър, но подозирам, че се случва. Когато имате много тест сесии, една след друга, може да се окаже, че сме отхвърли 20-30 такива процеса, които това не случва на Chrome, но сме имат ужасно много памет, която е абсолютно загубена. И трябва по някакъв начин да се наследят тези процеси. Първият ми подход беше знаната лопата, Jenkins Job, който минава в някакъв момент и на всички ноудове бива всичко. Много бързо разбрахме, че когато ръмваш тестове почти 24 часа за нощта, това не е добра идея, защото въпреки, че бяхме направили някакви баз скриптове, нали, които се опитваха да намерят свободен слот, се оказа, че просто такъв слот няма, т.е. като не се изпълнява, мислим, че се изпълнява и положението става все по-добре и все по-добре. И това разбрахме, че всъщност спасението не е веднага след като една тест сесия приключи, ние да се закачим към съответния нод, на който е работило, и да си зачистим процесите, ако има останали такива. Това обаче веднага ни води към следващата тема, която е някакви интересни детайли, не споменати по някаква причина на официалния гайд на Selenuim. Първи въпрос: къде всъщност се можете? Ако имате 15, 20, може 50 нода и пускате едновременно 20 теста, от онзи интерфейс, който видяхме, вие ще видите едни такива фейнати иконки на браузърчета, обаче кой тест се изпълнява на кой нод е нещо, което WebDriver по никакъв начин не ви казва. Това поне в Java не може да бъде взето от драйвер обекта, никъде в коловете го няма и така нататък. И ще включително трудно наистина да разберем, включително когато нещо фейлне, къде всъщност е фейлно това. Щатите, много някакви незнаеми и знаеми блогове ни откриха следния начин да се получим IP-то на нода. И често казвам, много се човек дали да слагам код снипет, но реших, че ще покажа само принципа, ако някой иска да види реалния Java код, може след това да ме стигне. Първото нещо, което трябва да направим, е да вземем Session ID за този тест, което е уникално и което си е в Java property на драйвер обекта, така че след това трябва да изпълним Get Request към не много публичното и не много популярно марко, което всъщност да предвидва. Използваме адреса на нашия и просто дадем Session ID, което е малко сме взели. В Response ще получим едно голямо JSON съобщение и в него съдържа златното изставено Proxy ID, което всъщност е IP-то на нашия. Изпълнявайки това цялото нещо, можем да си вземем IP-то на нода, след това да се вършим по него и да си направим клинъпа, където трябва да включва. С регулярен ли за вас да вземаш Proxy ID-то или по начин от JSON? Не, JSON библиотека. В смисъл JSON Object Get Property ID. Следващия въпрос, който днес нам беше например, мога ли да направя скриншот? Тук не, отговора е наука. Може, но нищо не трябва да правим, нищо не трябва да променим. Обаче, какво става, ако някой нод излезе от строя? И сега тук отговора просто не може да е лесно, защото това е Selenuim и имаме два варианта. Selenuim един нод е наистина мъртъв, но единствено в случай, че Selenuim процеса на този нод не работи. Тоест, или някой е спрял Java процеса на Selenuim, или самия нод е извън мрежата, power off и така нататък. В този случай е много чудесно, пак което е чудесно. Хъба изпраща няколко реквести към този нод, като вие, че не получава никакъв респонс, просто се апдейтва списъка, нали, казва, вече се намаляха с един нод, да спира да изпраща към него текстове и всичко беше. Разбира се, и тук не получавате никаква нотификация, т.е. няма никакви
няма нищо тип мейл сервер и така нататък. Няма да ви извести по никакъв начин грида, че нещо се е случило, така че вие трябва да се направите някакъв допълнителен мониторинг на тази инфраструктура. Автоматизиране тестване на грида. Следващия случай, който е доста по-неприятен и на който ние сме намерили решение, не е нищо, което усилието му се заслужава, е, че Selenium процеса само себе си може да работи. Но ако има какъвто и да е друг проблем, примерно X-сервер е спрян, някой е скрил браузъра, някой е скрил приблението на браузъра и така нататък, Selenium този нод си е абсолютно окей. Той ще ми изпраща тестове, които ще фейлват. Но това е доста по-лошо, отколкото може би в момента се представяте, тъй като тези тестове, фейлвайки за Selenium, те се изпълняват много бързо, се кажеш на една секунда и сме готови. И като резултат, ако вие имате 100 теста, които искате да изпълните върху 10 нода, и 10-тия нод се щупи, ще се случи следното. Selenium рисува първите 10 теста и 10-тия фейла веднага, при което той изпращайки 11-тия, 9-те здрави са заети и веднага отива на този, който не работи. И в общия случай всичките ви останали 91 теста ще фейлнат, докато първите 9 се изпълняват. Така че, докато вие разберете, че има някакъв проблем, може да сте изгубили доста време и резултати. Но за това наистина, пак някаква има идеи за мониторинг. И последното, което в началото, като правихме да се включа на Excel сценария, сега честно казвам, откриването на нота е доста помогна. Но след като си изпълнявахме известно време на стандартния съюз, стигнахме до някакви сценарии, в които всъщност искаме да свалим файлове от Web Application, обаче искаме и да ги обработваме тези файлове в Java. И забелязахме следното нещо. Сваляме си файла, обаче не го сваляме на нода, а в общия случай кода, който рънва тестовете, се намира някъде друго. И знаейки нота е които, може да направим и с каша така нататък, но това пак е малко аналогия. Това много бидейки на цивили, взехме най-големия шорткът, може да се възможен. И това, което направихме, беше сложихме кода на същото място, където е и хъбна. И шернахме една директория с всички ноди. Така нодовете, каквото и да свалят, каквото да правят, те реално работят на хардиска, на хъба, където тръгва и имаме. Добре, какво става по един същи тест? Тоест различни тестове, имате на различни нодове, свалят един и същи файл, който би трябвало да бъде обработен. Грижиш се да си кръстиш файлове, да си кръстиш по някакъв начин, който е накален. Също така, ние сме шернали една директория на хъба, която ваша кода е разделена на множество директории за всеки нод. След това в Capabilities казваме на браузъра, че твоята дадена директория е тези. Когато се... Ние работим с set of property файлове, които избирайки с property файла, ти реално се избираш купища други настройки, едно от които е тази данова директория. Когато се налага, взимаш Node ID-то при абсолютно всеки тест или не? Защото това ми се струва като бавна операция. Ние не отваряме и затваряме браузъра след абсолютно всеки тест, което има и плюсове и минуси, но пак казвам, нашия application, поради голямата база данни е доста бавна и правим всякакви dirty hacks, за да ускорим нещата. Така че ние на 10-15 теста може би затваряме и отваряме браузъра и взимаме Node ID-то в началото на всяка секция. Това го правим, защото
ти не знаеш дали ще трябва. В един момент, ако ти фейлне нали, нещо, ти след това ще искаш да провериш къде се изпълни нуждите. Вече е късно, ако не се удоволствие. Да, всъщност малко трудно за това с нота епито е, че сешън на едито ще го изгубите веднага след като изгубите драйвер, т.е. след драйвер, който обект се унищожава. Така че трябва да си вземете сешън на едито, докато ви активна сесия. Пробвал ли си Selenuim 3? Той е в бета стадии, трета или четвърта бета ще излезе, мисля, че вече. Там каза, че има доста промени, но не знам за Selenuim какво са. Защото и API ще бъде също засегнато за Selenuim 3. Всичко ще бъде засегнато за Selenuim 3, надявам се добре, но не съм имал просто шанса да го пробвам. Разкажите малко преди ползвате на разказването нещо с Edge и Unix. В принцип, какво може ли да се каже да не праща заявка към определен мод на консола? Това е определено от тестове, нали пресени да праща това. Мисъл, да, това е въпрос, нали може. Теоретично може, въпросът е колко ще е. Те имаха проблема с зомбите, преди са отроли. Защото проблема е такъв, че той хъбър не пази статистика за всеки нод, колко теста са паснали или фейлни. За него той няма мемот. Така че, нали, пък да му кажеш, примерно, ако ще на един тест в убител, но не е не един, примерно 100 или 150 от 500. Да, но пак отиваме на скрипт, който се контролира грида. Тоест може да имаш един скрипт, който ви следи тия неща и в някакъв момент просто ти изключва някакво нотна. Вижда, че се пълни. Да, облагава го за дизайн. Да. Все пак някакъв допълнителен ефект. Да, не е толкова просто. Аз самия много да се саморестартира по някакъв начин. Това е интересна идея, но пак той Selenuim процеса на мода, той не знае, че няма браузър. Да. Ние имаме два проблема. Един е да разбере, че е зомби, и втория е като разбере, че е зомби да се гръмне. Да, може да си каже, че се гръмне. Да. А това къде са по принцип резултатите? Къде се екзекютва? В смисъл, къде виждаш колко си паснали, колко си пълнали, къде са бит? TestNG, така че той имаш конзолен блок, който си е нашия учебна Java application конзолен блок, който стои там, където е код, нашия учеб на хъба. Също така ползваме TestNG, тъй че и неговите резултати са също на хъба. Защо предпочитахте TestNG пред JUnit? Най-точният отговор на този въпрос е, че когато почнах компанията беше предпочетна. Някой взел решението, добре. Но аз никога не съм ползвала JUnit и бях абсолютно окей. Нещо, което бих искал да се спрямо допълнително. Мисъл, следващите часове и дни. Благодаря ви много.